Това не видяйте този път. А? Да, вземи номера и покажа, че ми се обади. Чакай, ви. Мацето, има там е грешна, бе, пак на лекците. Това е, там не може. Вижте там също няма грешица. Извинявайте, но тук имате грешка. Това не може да е така, той трябва да може да го дефинирате. Какво разбираш, бе? Да. Беше ли, бе? А момичета, какво правите тук, бе? Да имам кафе, бе? Стига, бе, виж колко интересно. Вие сте луди, бе. Извинявай, Киро. Не, те не са се записали още. Извинете, кой организира това нещо? Студентска организация БЕС. Наистина, ама кой е организатор? Студентска организация БЕС. Това е БЕС инженерна седмица. Какво бе? Седмица на състезанията. Може да се запишете и вие да се състезавате също. Имаме ли награди, че аз съм с нов телефон? Състезанията са създадени за фирми, които могат да ви наемат на работа, а също така и да ви дадат награда да спечелите. А един от отборите победители има възможност да отиде на европейското състезание в Варшава. Ама, човек, който пише, той какво общо има за цялото нещо? Той е от фирмата и оценява кой е победител в неговото състезание. Вие записали ли сте се? Не, ама искаме да се запишем. Можете да се запишете на нашия сайт eweek.bestsofia.org. Чао!